На мнозинството от нас все още ни предстои дълъг път преди да се извисим до онзи стадий на съзнание, който ни позволява да обичаме всички хора безусловно и без да очакваме същото в замяна. Ако не сме разгърнали духовния си потенциал, непрекъснатото общуване с токсични хора може да изсмучи енергията ни, което с течение на времето ще ни изтощи. Далеч по-лесно е да виждаме доброто в живота, когато сме заобиколени от позитивни хора. Личностното ти развитие е непрекъснат процес и може да ти отнеме дълго време преди да достигнеш стадия, в който чуждото поведение няма да ти влияе. Тъй, че понякога се налага да прекратиш отношения с онези хора, които непрекъснато те провокират. Отровният им характер ограничава развитието ти. В тяхното присъствие се вирее трудно. Да не говорим за усилията, които ще ти струва да се усмихнеш, след като си бил ужален за пореден път от тях. Представи си някое растение. Ако го държиш в отровна среда, то скоро ще увехне. В добри условия обаче скоро ще разцъфне. Веднъж голямо и силно, то по-трудно може да бъде унищожено. Хората също могат да бъдат токсични. Токсична личност е онзи, който критикува всичко, което правиш. Очаква прекалено много, липсва му уважение, отказва минимална подкрепа. Токсичните хора са способни да те осмеят, пренебрегнат, да те насилят физически, да те манипулират и подценяват. Обикновенно те не искат да осъзнаят отровното си поведение и да го променят. Тъй, че когато се озовеш сред хора, които са токсични спрямо теб, вътрешният ти мир ще бъде нарушен и вероятно ще предадеш причинената ти болка на другите. Това поражда въпроса: ние ли сме себични, като мислим в такъв момент за себе си, или е себично от тяхна страна да очакват да търпим прищевките им? Да се прекрати едно токсично взаимоотношение е невероятно трудно. Изисква усилия да се освободим от някого, който ни е близък, макар и да ни наранява. Но когато веднъж успееш да отстраниш такъв човек от живота си, ти отприщваш река от позитивна енергия. Ще имаш време и пространство за интроспекция, за оздравяване и израстване. Ти ще укрепнеш подобно на растението. Мисли на Векс Кинг от книгата му "Добри вибрации, добър живот".